Всичко знам. Какво случи? Бръмна ли си? Жар. Кажи, какви са резултатите? Чакам. Да, бременна съм. Какво от това? Какво? Ти добре ли си, бе, момиче? Симона е бременна. Въобще не мога да се мирам. Не. Или каза, че Симона е бременна. Уж пръвно тук, така тук. Не знам. 12 seconds later.